Градът става все по-шумен, въздухът все по-тежък, а този дом е точно обратното. Спокоен квартал, с чист въздух и приятна семейна обстановка. Понякога не търсиш повече пространство, а място, в което животът става по-тих. Домът започва там, където бързането спира. Здравейте! Аз съм Ивелин Динев, основател на Кастори. Мястото, където всяка сделка започва с история. Днес ще ви разкажа историята на един спокоен дом в Карпузица. Квартал, асоцииран с живот в къща в рамките на града. 68 квадратни метра, подредени разумно и практично. Антре с достатъчно място за съхранение, защото редът започва още от входа. Апартаментът разполага с много естествена светлина и прозорци, които правят пространството живо през целия ден. Дом, който не се опитва да бъде нещо повече, а да бъде точно това, което трябва. 25 квадратни метра хол, кухня и трапезария в едно. Място за сутрешно кафе, спокойни вечери и разговори без излишен шум. С излъз на две остъклени тераси за допълнително пространство. Апартаментът е обзаведен, но предлага нещо по-ценно. Чиста основа, върху която да създадете своя стил. Кухнята разполага с газови котелни, абсорбатор, фурна и хладилник. Спалня, създадена за почивка и лично пространство. Тиха, практична и отделена от дневния ритъм. Банята е просторна, рядко срещано удобство за двустаен апартамент, което се усеща още с първото влизане. Към имота разполагате и с мазе от 5 квадратни метра, удобно място за всичко, което не искате да бъде в полезното пространство. Отоплението е решено чрез газова инсталация, а за удобство в ежедневието, като новите собственици на апартамента, използвате обособено място за паркиране единствено за ваши нужди. Малка, добре поддържана кооперация, въведена в експлоатация с АК-16 през 2004 година. Минимална такса поддръжка, спокойни съседи и усещане за ред. Карпузица е от онези квартали, в които темпото е по-човешко. Тихо, зелено, с усещане за пространство и въздух. И в същото време с бърз и лесен достъп до града, както с автомобил, така и посредством градски транспорт. Перфектен дом за сам човек или млада двойка. И също толкова добра възможност за отдаване под наем, лесен за поддръжка, комуникативен и в търсен район. Това е дом, който не впечатлява с излишък, а с усещането, че тук може да започнеш спокойно. Аз съм Ивелин Динев от Кастори. Свържете се с мен и нека превърнем този апартамент във вашата нова вълнуваща история.